Аз съм Александър Дилчев, бакалавър съм, трети курс в енергомашиностроителния факултет, специално за възобновяеми енергийни технологии и флуидна техника. Участвах в студентски хъб с моят проект, благодарение на което имах възможността да посетя един от университетите, който участва в алианса на IoT, технически университет в Калужна Покал. Имахме много занимания, свързани с проектите, които правихме. Обменяхме идеи с колеги от чуждите университети, опити, знания. Имахме много добри ментори и беше много полезно, тъй като се запознах с много хора в сферата на предприемачеството, сферата на инженерите, сферата на бизнеса също. Бях единствения българин и апелирам към всеки един, който има идеи, който вярва да участва в такива летни училища, да обменя опит на международно ниво, да може да се запознава с колегите от другите университети и можем да работим заедно.